Ще качи където искаш, ще качи. Имаш ли, бе? Да, бе. Верно е. Ама да го качи в V-Box и в YouTube, бат. Хубе, глупав. Искам да еба туркинята с бившата. В устата и да направя го за трасов жезл. Не в кутка до трасов жезл, не. Я кажи твоите ученички от училище. Ще се убият. Няма да се убие. Добре, казвам го на шега. Имам две съученички от класа. И двете са дебели, едната не е толкова, обаче тази не е толкова дебела ме кефи, тя по-дебелата да ме кефи, но и пак и се радвам. Защото са пухави, сладкички, малки, симпатични, нали? Чакай да. Абе, къде е ба? Къде е ба? Искам да е балос. Кой искаш бъда, бе, бе? Сега ли ще летели? Една такава гоща, другата казва, другата завия наляво. Извода да си купиш трактор, че изгодят към морето. Два слон ще летели. И се карали кой е по-в-средата. Един е завил наляво, другия попитал колко е часа и извода е, че който не яде вафли няма да порасне. Не, няма да гледа телевизия. Ходил си едно конче с постигата. Изведнъж се сетило и си продължил. Ще ходи ли? Мога пръскам с език. Ама трябва да се позея първо. Ето. Не се вижда много, ама... Няма да Опусках дивана. Много съм готин. Не, това те снимаме, бе. Не, бе, Тули ме така звучеше перфектно. Дай тениската, дай тениската. Ама ако го качите ще ви убия. Базикам се. Да сваля всички пички, искам да измъкна всички. Няма да искате да го кажа това. Тебе да обичаш всички момичета, нали така? Да. И аз обичам всички момичета. Защо ги обичаш? Защото момичето е нещо много нежно път на себе. Като каматка. Не, бе. Бърши ли, бе? А? Бърши ли си? Yes. А какъв мач?